Обсесивно-компулсивното разстройство е едно от най-изморителните преживявания, защото те кара да се съмняваш в себе си на всяка стъпка. Мозъкът ти изглежда като заседнал на един и същи канал, върти едни и същи мисли, отново и отново, сякаш се опитва да ти каже нещо важно. Някои хора го преживяват като страх от замърсяване, мият ръцете до червено. Други проверяват ключалката или електроуредите по 10 пъти, за да са сигурни. Трети страдат от мисли, които дори не искат да произнесат на глас. Насилствени, сексуални или морално неприемливи. Това, което обединява всички форми на обсесивно-компулсивно разстройство, е усещането, че нещо лошо ще се случи, ако не направиш нещо друго. Ако не провериш, ако не измиеш, ако не подредиш, ако не се увериш. Сега ще ти разкажа една история, в която можеш да се разпознаеш. Мария е на 29 години. Животът ти изглежда нормален отвън, работи, има приятели, но никой не знае какво се случва вътре в нея. Всяка сутрин, когато излиза на работа, тя проверява вратата поне 7 пъти. Знае, че е заключила, но умът ти нашепва: ами ако не си е заключила и някой влезе, ами ако стане пожар, защото остави утията включена. Мария се връща, проверява отново и отново и за момент се чувства по-добре. Но щом излезе отново, мисълта се връща. Тя закъснява за работа, ядосва се на себе си, обвинява се, че е луда и че не може да спре. Това е капанът на обсесивно-компулсивното разстройство. Колкото повече се опитваш да се увериш, че всичко е наред, толкова повече се съмняваш. И къде е коренът? Окърът не е проблем на поведението, а на значението, което придаваш на мислите си. Твоят ум не е повреден, той просто е свръхбдителен. Създава мисли, които звучат като заплахи и ти реагираш на тях, сякаш те са истина. Представи си аларма, която се включва при всяка сянка, дори когато няма крадец. С времето започваш да живееш не с реалността, а с алармата. Мозъкът на човек с обсесивно-компулсивно разстройство, или с други думи окъра, постоянно търси опасности и когато не намери реални, започва да измисля хипотетични. Една мисъл се появява: ами ако нараня някого, вместо да я пуснеш да отмине, започваш да я анализираш. Защо си го помислих сега това? Това значи ли, че искам да го направя? Ами ако изгубя контрол и взема, че го направя, и тревогата нараства. Защо всъщност борбата не помага? Опитите да спреш мислите са като да опиташ да спреш вятъра. Колкото повече се бориш, толкова повече те изтощава. Представи си, че си в басейн, пълен с надуваеми топки и се опитваш да ги държиш под водата. Можеш за малко да ги задържиш, но те все пак изплуват и ти си изтощен, ръцете те болят, а топките пак са на повърхността. Същото се случва и с мислите. Колкото повече ги натискаш надолу, толкова по-силно те изкачат обратно. И какъв е твоят нов подход? Истинската промяна идва, когато разбереш, че мисълта сама по себе си няма сила. Тя е просто електрически импулс, случайна комбинация от думи и образи, които просто преминават през ума ти. Това, което й дава сила, е твоето убеждение, че тя трябва да бъде контролирана, че е опасна, че казва нещо ужасно за теб. Запомни сега нещо важно. Ти не си врачка или ясновидка. Ти нямаш суперсили и твоите мисли не управляват света. Приеми, че си просто един обикновен човек. Поредният обикновен човек, който има стрес в излишък в живота си и изпълнява мисии и ритуали, които носят спокойствие. Всъщност, просто си губиш времето с ритуали и животът тече. Без значение колко пъти си пипнал дръжката на вратата, един ден се случват хубави неща, друг ден има проблемни ситуации и така. Така е в живият живот. Напомняй си, че ти не контролираш света. Колкото и да ти се иска, ти си един обикновен човек. И какво всъщност да правиш, ако не е ритуали? Следващия път, когато усетиш, че мисълта те напада,
опитай следното. Назови я. Това е натраплива мисъл. Наблюдавай я, без да реагираш. Не се опитвай да изтриеш мисълта или пък да я заместиш с по-добра. Дай си позволение да почувстваш тревожността, без да правиш ритуала. Да, тревожността, тя ще се покачи. Но ако останеш в това усещане, ще забележиш нещо по-важно. Тя постепенно спада сама. Това е ключов момент да видиш, че не е нужно да реагираш, за да се почувстваш по-добре. И следващият метод, това се нарича експозиция. Най-ефективният терапевтичен метод при обсесивно-компулсивно разстройство. Постепенно се изправяш срещу страховете си, докато мозъкът ти научи, че мисълта не е заплаха. И сега един пример. Ако проверяваш вратата по 10 пъти, опитай първо да я провериш само 2 пъти и да излезнеш. Да, тревожността ще бъде силна, но остане с нея. След 10, 15, 20 минути тя започва да намалява. И всеки следващ ден тревожността ще става по-слаба. Така мозъкът ти научава нещо ново, че опасността, от която се страхуваш, не се е случила, въпреки че не си направил ритуала. И сега нови въпроси, ново възприятие. Започни да се питаш, ами ако тази мисъл е просто мисъл, а не предупреждение, какво ще стане, ако за малко оставя тревогата да бъде тук? Мога ли да живея с 5% несигурност, ма да имам свобода, вместо да чакам 100% сигурност и да нямам свобода? Тези въпроси не са за да си дадеш отговор, а за да промениш начина, по който възприемаш ситуацията. Важна е постепенната промяна. Колкото повече тренираш този подход, толкова по-малка става силата на окъра. Ритуалите започват да отпадат сами. Не защото се насилваш да ги спреш, а защото вече няма нужда от тях. Мария започна с малки стъпки. Първо си позволи да провери вратата 3 пъти, вместо 7, после само веднъж. В началото й беше ужасно трудно. Усещаше се, че сърцето й ще изскочи, че не може да излезе от вкъщи, че нещо лошо ще се случи. Но с времето тревожността спадна и тя започна да вярва повече в себе си и започна да има един нормален живот, а не живот, който се контролира и управлява от това състояние, наречено обсесивно-компулсивно разстройство. За да разбереш защо ритуалите изглеждат толкова необходими, полезно е да погледнеш как мозъкът учи и повтаря модели. Всеки път, когато правиш ритуал и усещаш облегчение, се засилва връзката между мисълта и действието. Това е прост механизъм на обучение, но при обсесивно-компулсивно разстройство той работи срещу теб, защото награждава избягването и контрола. Понякога умът възприема мислите като сигнали за действие, почти като инструкции. Тази измамна логика кара хората да смятат, че мисълта е почти равна на действие. Това прави тревогата много по-реална. Друг фактор е преувеличената отговорност. Усещаш себе си като единствения, който може да предотврати лошото. Тази мисъл те кара да извършваш ритуали от страх, да не изпуснеш нещо. Нервните вериги, които управляват грешката, възнаграждението и навика, играят своята роля. Когато тези вериги са по-активни или по-чувствителни, сигналите за нещо не е наред идват по-често. Ритуалите дават кратък спад в тревожността и така мозъкът ги запаметява като полезни, което ги прави трудни за прекъсване. От тук и логиката на терапията. Не работим срещу мислите, а работим с начина, по който мозъкът учи. Когато систематично излагаш себе си на мисълта или ситуацията, която те плаши, без да правиш ритуал, ти създаваш нова памет, нов запис в мозъка. Не направих ритуал и нищо катастрофално не се случи. Повтаряш това достатъчно пъти и старата връзка отслабва. Обикновено нарушаването на окъра между 5 и 10 пъти успява да отслаби до такава степен компулсията, че вече да няма нужда от нея. И сега няколко допълнителни техники, базирани на тази механика. Поставяне на времеви прозорец. Когато се появи тревожна мисъл, отложи ритуала за определен период, например
10 до 30 минути. Понякога просто изчакване разрушава автоматичната реакция. Имай предвид, че най-силен е импулса първите 3 минути. Успееш ли да прескочиш първите 3 минути, вече там съвсем лесно ще можеш да достигнеш до 10-20 минути. Минат ли 10-20 минути, оттам нататък вече мозъка няма нужда да обслужва ритуала. Записвай прогреса, води дневник, къде, кога и колко пъти си направил ритуал и какво се е случило, когато не си го направил. Данните показват реалността по-добре от страховете. Тренирай малки провали. Прави умишлени малки грешки. Например, остави книгата малко извън мястото й и наблюдавай, че светът не рухва. Това помага да се намали нуждата от перфектност. Работа върху тялото, техники за отпускане, кратки разходки и обичайни ритуали за съня помагат да се намали общото ниво на тревожност, което прави експозициите по-поносими. Всичко това е обучение, не бърза промяна. Мозъкът може да се пренастрои, но се изисква повторение и търпение. Въпреки че ритуалите дават моментна утеха, истинската промяна идва от това да научиш мозъка на нови връзки. И когато го направиш, свободата не се появява като магия. Тя идва постепенно, с малки победи, ден след ден. Ако ти допада това видео и искаш да подкрепиш канала, знаеш какво да направиш. Кликаш палец нагоре, след това абониране и накрая камбанката за разкош. И помни, окъра не е доказателство, че си опасен или лош човек. Това е разстройство на възприятието и когато възприятието се промени, тревожността постепенно избледнява. Истинското лечение е работа върху убежденията и отношението към мислите, а не върху това да контролираш всяко тяхно появяване. Когато тревожността спадне, симптомите изчезват. Без борба, без вина, без крайни усилия. Бъдете здрави, щастливи и спокойни. До нови срещи!